казваш, ами аз искам държавата да ми взима едни пари, после да ми връща пак едни пари. Нали, не е ли по-добре да махнем посредника? Не е ли по-добре да не ти взима толкова пари от данъци и съответно ти да не очакваш нещо обратно, ако можеш да се справиш сам. Нали? В повечето случаи става въпрос за работещи хора, които изкарват доходи, независимо дали са предприемачи или наемни работници. Бедността винаги е характеристика на домакинството. Тоест, отделният човек, както и да го гледаме, как живее, какъв му доход и така нататък, не може да кажем дали е беден. Напротив, ти си беден в някакъв контекст и си беден в контекста на своето семейство, на своето домакинство. Оттам насетне трябва да се мислят тия неща в контекста на потребностите на конкретните домакинства, на техните особености, а и на реалността, в която живеят. Ние в момента такъв инструмент нямаме на практика. Ако приеме, че 20% са най-бедните, около половината от тях имат социална мобилност. Има излизане от бедност, има катерене по стълбицата, има падане по стълбицата, нали, може да спанеш зависимости, хазарт, алкохол, какво ли не. Нали, всичко се случва, но социалната мобилност я има и тя, разбира се, е по-силно тогава, когато икономиката се развива и когато така пазара на труда е в добро състояние. Здравейте, вие сте със Спонтанния ред, подкастът на Институт за пазарна икономика. За пореден път сме в червената къща, както всяка седмица. Тук са Адриан Николов, Лъчезар Богданов, аз съм Петър Ганев. Така в разгорещеното лято световното свърши, бюджета обаче все още не е приет или е на ръба да бъде приет. Решихме да поговорим малко за по-тежка тема, но тя е може би в основата на много дебатите за бюджета. Социалната политика, данните за бедността, какво да се прави в Министерството на труда и социалната политика по основните програми. Разговор, който както може да бъде много конкретен за това какво пише в бюджета и какви са данните за бедността, така и много философски. Какво трябва да прави държавата и на кои групи от обществото и как да помага. Аз ще дам данни за бедността и на по-късен етап и с Адриан много ще коментираме, тъй като това е тема, която редовно покриваме. Но ще почна така с един по-основен въпрос към Лъчо. На кой трябва да помага държавата? Тоест, можем ли малко да заумалтнем и да кажем такава една страна, която догонва, вече е позабогатяла, започнала е да привлича работници, население, макар и може би не до край устойчиво, вече на един друг етап от икономическото си развитие. Можем ли пак да отворим въпроса на кой трябва да помага? Или просто трябва да правим това, което сме правили общо взето последните 2 десетилетия? Има 2 критерия за мен. Те са много прости. Най-очевидният е подкрепа за тези, които наистина не могат да се справят сами. Това са екстремни случаи, хора с тежки увреждания, изключително напреднала възраст, без никакви доходи, по ред причини. Т.е. това е екстремната бедност, от която няма излизане. И втория критерий за мен е най-общо свързан с това да се даде равен шанс при старта. Т.е. да се изравнят възможностите човек сам да се оправи в бъдеще. Т.е. така да е структурирана дадена подкрепа, че човека всъщност след известно време да няма нужда от подкрепа. И това вече е по-сложно да се направи, но според мен като критерий, като принцип е валидно. Тоест даваме шанс всеки с известна подкрепа да може след това той сам да се оправи и да няма нужда от подкрепа. Но не ти ли се струва, че общо схващане в държава, медии, често политика, е, че всъщност трябва да се помага на средното, на обичайното семейство, т.е. 2 души от Шумен, които имат 1 или 2 деца и 2 работят, но пък знаем не на много висока заплата, да кажем в промишлеността, в търговията. И общо схващане като че ли, че точно на това семейство трябва да се помогне, а не на, да кажем, тези, които са рискови групи, дългосрочно извън пазара на труда, без образование. Тоест, как се отговаря на този аргумент, че всъщност на класическото българско семейство от Шумен трябва да бъде социалната политика насочена там? То всъщност няма отговор. Ако мнозинството смята, че това трябва да се прави, политиците с това и отговарят. Затова има и толкова много различни програми за трансфери, които всъщност едновременно използват
данъчен ресурс събран от средната класа и после връщат някакви неща на средната класа. Примерно данъчната отстъпка за деца е нещо такова. Хем ви взимаме от вашите данъци, хем след това ви даваме нещо от същите тия данъци на същите хора, които ги плащат. Което няма особен морален смисъл, но има психологически момент. Всъщност това дава възможност политиците да кажат, ние управляваме в интерес на всички. Защото иначе някой ще каже, вие защо само на най-бедните давате, защо не давате на всички. Ние всички имаме някакви потребности. И така, че това е картината, но сега много е дълга темата за дали възприеме държавата като някаква майка, която се грижи за всички нас като невръстни деца и ние сами не можем да се оправим и имаме нужда някой отгоре да ни помага за всичко. Било то за образование, за храна, за транспорт, за каквото се сетите. Т.е. да има най-различни програми, в които някой отгоре, наричан абстрактно държавата, да ни дава. В крайна сметка това са парите от данъците, които самите ние плащаме. Средната класа живее в тази заблуда, но от нея трудно се излиза, защото има твърде много програми, с които се преразпределя ресурс към средната класа, по различни критерии. И какво става? Ако ти точно конкретно твоята помощ, която получаваш, се откажеш, другите няма да се откажат. И ти в този случай си прецакан. И оттам идва тази фундаментална глупост, която чуваме непрекъснато. Аз защо плащам данъци, ако не за да получавам някакви социални плащания или обезщетения? Тоест, това е логически абсурд. Ти казваш, аз искам държавата да ми взима едни пари, после да ми връща пак едни пари. Не е ли по-добре да махнем посредника? Не е ли по-добре да не ти взима толкова пари от данъци и съответно ти да не очакваш нещо обратно, ако можеш да се справиш сам? В повечето случаи става въпрос за работещи хора, които изкарват доходи, независимо дали са предприемачи или наемни работници, но това е. И всъщност играта е такава, че нито една малка група от средната класа няма рационален интерес да се откаже от някаква привилегия, от някаква помощ, от някакво плащане към себе си, защото тя няма увереността, че другите ще се откажат. И тогава всъщност другите просто ще вземат по-голяма част от това, което се събира от данъци. И затова каква е играта? Всеки иска повече. Независимо, пак казвам, дали става въпрос за хора с увреждания, майки с деца, многодетни майки, всякакви други категории лица, които ползват някакъв вид плащане, трансфер от държавата или данъчна отстъпка. Добре, на фона на този общ разговор философски в голяма степен, малко какво казват данните в България. Аз ще кажа 2-3 числа, тъй като са пред мене. Когато се изплатят всички заплати и резултат от икономиката, който се формира, в България относителният дял на бедните е над 45%. Преди социални трансфери, преди пенсии, преди помощи, дори преди данъчните плащане. 45%, това са тези, които са твърде отдалечени от медианното ниво. Грубо казано, в риск от бедност. Когато се изплатят пенсиите, което все пак е огромния трансфер в България, това ниво на относителен дял на бедните пада малко под 30%. И това е защото пенсионерите са много близко до линията на бедността и всъщност нивото на пенсиите много често ги праща малко отгоре. Голямата група пенсионери са съвсем леко над линията за бедността. Така че след пенсиите пада на 29-30%, а като се платят и социалните помощи, най-различни програми за хора с увреждания, за семейства с деца, за отопление, за месечните социални помощи, тогава последните данни казват 21% ниво на бедност. Това сме запознати. 20-21 така се движи през годините. И голямата тема за неравенството, коефициента на Джини, сега няма да го разказваме как се смята, но традиционно България е бил близо до 40% преди 5-10 години. В момента все пак падна на 37-38, но да кажем целта може би трябва да е 30-35, ако въобще има целеполагане в тази посока. На фона на тия данни и отношение между най-богати 20 и най-бедни 20 е 7 пъти, като ниво на доходи. На фона на тази обща картина, Адриан, ти може би си от хората, който най-често е отварял данните за бедността на сайта на НСИ. Всяка година, като се публикуват с много ровене в индивидуализираните данни, до които сме получавали доста през годините по различни изследвания. Ти какъв е твоя извод и обща оценка на фона на тази картина?
Ами, извода е, че няма целеполагане. Ти всъщност много добре го заложи във въпроса. Защото при нас няма социална програма, която се залага директно цел в намаляване на дял на бедните, намаляване на неравенство. По-скоро това, което виждаме като спад в тия формални показатели, които разглеждаме, е така случайност и когато сме успяли да прицелим към бедните някаква социална мярка. Това е очаквано, но първо трябва много да се занимава с тия данни, особено с дефиницията на бедност, защото тя е много остра. Тоест, имаме медианния доход, няма влизаме в много големи подробности как се изчислява точно бедността, но на практика има едно прагче, под което човек се оказва, че е беден, а в момента, в който го прескочи, вече не е беден. Тоест няма степени на бедност, единствено такава бинарна дефиниция, която много често крие много нюанси. Тоест човек може да е беден в момента с 350 евро доход, може да е беден с 100 евро доход. Очевидно тия двамата души живеят много различен живот. Ще имат най-вероятно много различна социална среда и реалност. Затова и трябва винаги да се гледа много по-нюансирано. Доходната структура винаги е много по-интересна за мен. Но за съжаление тя не се следи толкова подробно. Тоест там вече трябва да влезем в индивидуалните данни, да видим как горе-долу преливат от една група в друга, доколко има социална мобилност. Това е също нещо, което за съжаление не се следи. Би било много интересно всъщност да видим дали има пренос от долните доходни групи към Ние сме горните. го гледали преди години. Ние сме го гледали преди десетилетие, но тогава доста са променили нещата. И веднага ще дам пример тук. Големия спад в коефициента на Джини, големия спад в дела на бедните последните 5 години, беше в момента, в който се увеличиха пенсиите ударно на швейцарското правило. Тоест тогава на една много голяма група се даде бонус от това, което се очакваше да се увеличи по швейцарското правило, което пък разчита отново на половината от средния доход за страната, половината инфлация. И тогава голяма група пенсионери, които формират и така най-голямото струпване на хора около и под линията на бедност, бяха тласнати отгоре. Тогава видяхме спад на коефициента на Джини с 2-3 пункта за година, спада в дела на бедните, но това, разбира се, беше еднократен ефект. Следващата година, когато цялата тази доходна структура се измести нагоре, след линията на бедност се пронесе нагоре, тези хора изпаднаха обратно в групата на бедните. Така че трябва да се гледа много по-подробно, много по-детайлно. Тук е една много интересна забележка, впрочем, за средната класа, защото това също нещо, което не сме следали много отдавна, направихме един много малък опит, който за съжаление не беше публикуван в много големи подробности. Но нас много от хората, които се възприемат като средна класа, всъщност не са. Защото има една така голямо ядро високотехнологични работници, особено в столицата, които са в горните 2 децила по доходи и си мисля, че са средна класа. Топ 2%. Но всъщност са богати. Едно от особените неща на доходната структура в България е, че ние имаме много голям дял на богатите хора, относително към спрямо медианния доход, и доста малка средна класа и много бедни. Тоест, може би една от целите всъщност на социалната политика на база на това, което виждаме в Европа и у нас, би трябвало да бъде по-скоро да увеличаваме дела на средната класа, защото тя за сметка на богатите е малка и намалява в последните години. Аз тук ще ти кажа, че има логично обяснение защо това беше така дълги години и има логичен изход от ситуацията, който според мен вече, как се казва, in the making, вече се случва. Това, което исторически наблюдавахме в България, ние имахме заради ред причини, наследството от комунизма, структурните дефекти на комунистическата икономика, разпада и след 90-та година, огромното обедняване, хиперинфлацията, загубата на спестявания и номиналното обедняване като цяло и свиване на икономиката, създаде всъщност една много интересна ситуация. Голяма част от хората, които нямат алтернатива да работят директно за глобалния пазар, всъщност получаваха изключително ниски доходи в България, което предполагаше, разбира се, ниски данъчни приходи, съответно и ниски в номинално изражение суми за преразпределение към пенсионери и други, които са нетни получатели от бюджета, включително заетите в бюджетната сфера. Същевременно една група хора имаха възможност да продадат своите умения директно на глобалния пазар. И всъщност се получи такъв дисбаланс, че човек с глобално търгуемо умение изведнъж, което не е задължително на някакво супер голямо умение, но търгуемо глобално, може да изкарва 5, 10, 15 пъти повече от човек, който, да кажем, също е образован с дадена степен, или има висше образование и така нататък, но той работи за вътрешния пазар или за държавата.
И това беше дълги Даже години. по-образован инженер в някакво Да, т.е. дълго време са младши, как да го начнем, младши кодър програмист изкарваше 5 до 10 пъти повече от инженер с 20 години опит в производствено предприятие, който управлява машини за стотици милиони в химически завод. Нали, тази аномалия беше резултат от това наследения крах на социалистическата икономика и много други неща. Пазара на труда обаче все пак започна да изчиства тия структурни дефекти. Включително и в категорията на по-ниско квалифицираните работни места. Тоест, ако преди 15 години един програмист е взимал 10 пъти колкото един продавач в супермаркет, сега не взима 10 пъти повече. Сега взима 4 пъти повече. И скоро и тази разлика ще се свие, нали, очаквайте го съвсем скоро. И това не е защото високо квалифицираните или тези, които си продаваха уменията навън, изкарват по-малко, а защото всички останали започнаха да изкарват повече. И това, което казваме, е, че в резултат на този процес, лека по лека ще ти се промени тази статистическа аномалия, която те дразни. Да кажеш, как така има много богати, много бедни, няма средна класа. Лека по лека ще имаш повече хора в средата на разпределението и по-малко, които ще ги броиш за доста богати. И всъщност, нали, ще престане да се смята човек, който е с 3 години опит, младеж, работещ в IT фирма, да се брои за богат. Тук, разбира се, влизаме в спора за дефинициите, защото самия въпрос как дефинираме богатство, средна класа и бедност, всъщност предопределят и начин, по който правим политика, и начин, по който водим разговора. Защото всичките тези дефиниции, които ползваме, са относителни. Тоест, те се основават на някакъв дериват на цялата структура на доходите. И когато тази структура на доходите е изкривена от някакъв фактор, както ти казваш, продаване на умения на глобален пазар, то тогава това по необходимост води до много големи отклонения от глобалните фактори. Редно е да кажем първо, че на някои места продължава да се мери абсолютна бедност, т.е. спрямо някаква линия, която е дефинирана в долари или дори в калории. Това също е правено у нас. Или материалните решения при нас. То е в такава форма. Въпреки, че те са проблемни по други причини. Но такъв тип класическа бедност у нас почти няма. Тоест, хора, които живеят под старата дефиниция $2 на ден, са единици, ако въобще съществуват. Изобщо не съм виждал някой да се опита да мери нещо такова. Защото няма смисъл. Тоест, тия хора ще трябва да ги търсим с лупа. Вече по новите определения, защото лека по лека и международните класации се местят нагоре, смисъл. Въведе се и все пак следващата дефиниция, която е за $6 на ден. Там може би ще има някакви хора, които ще спаднат у нас. Но отново в европейския контекст да говорим за абсолютна бедност, по-скоро няма смисъл. И няма смисъл да насочваме политики към такива хора, защото те ще са много малко и ще са изключително социално декласирани. Ама не трябва ли точно към тях да насочиш някаква политика? Ако приемем, че някои от тях имат шанс да излезат от това положение. Ама те ще са буквално няколко хиляди. Тоест, това е много частен случай на относителната бедност, за която говорим по-общо в този разговор, защото това е интересна дефиниция. Тоест, по-скоро аргумент е, че то трябва да има насочена политика, но ти да го решиш този казус, той не решава големия проблем. Ама и за това нищо не правим по въпроса. Не, напротив, трябва да има политика. На там ще се вижда, че един разговор, но аз искам първо това да изчистим. Че ние абсолютно бедни по класическата глобална дефиниция у нас няма. Защото ние много обичаме да обясняваме тук колко сме относително бедни, сравнявайки с жизнения стандарт в Нидерландия и в Дания, които са най-богатите държави в света едва ли не. Затова е много важно кой ти репера на сравнение. Ако гледаме глобално, т.е. в група, в която съществуват и държави като Непал, като Афганистан, като Судан, като Венецуела, то България първо е много богата държава, в нея бедни хора почти няма по тези глобални дефиниции. И ако има, те са много малко и наистина са обект на много различни политики. Добре, ама Адо, чакай. Дай се пак да го довършим този разговор. Ти разсъждаваш по-скоро като математически икономист в случая и статистик. Обаче политическия или гражданския разговор, той е базиран на реалния живот. Тоест, хората мерят или се самооценяват, или оценяват съседа си като беден или средна класа според някакви физически и обективно видими, измерими категории. Например, това, което Петър каза за калориите. Колко калории можем да консумираме? Тоест, дали гладуваш?
Дали ядеш само нали, ефтините храни или можеш да си позволиш да речем месо и зеленчуци. Те калорийно бедни България няма също. Така, затова тази дефиниция най-ползвана, защото няма смисъл. Добре, дай да видим нали, структура на потреблението. Второ, дай да видим други критерии. Например, можеш ли да отопляваш жилището си зимата? Ако имаш някакво приемливо размер жилище за твоето домакинство. Тоест, ако сте двама човека и живеете в 60 квадрата, можеш ли зимата да си на топло или не си на топло и стоиш на студено и мръзнеш? Тоест хората, това, което могат да бъдат дадени доста други такива примери. Ако имаш дете в училище, можеш ли да купиш литературата, която учителката, нали, пише в края на годината, за следващата година да прочете тия 20 книги. Можеш ли да отделиш 500 евро да купиш тия книги? Или не можеш? И кажеш на детето, сори, няма четеш. Нали, може ли то да има, как се казваше, сезонни обувки? Нали? Това е в материалните лишения. Лятото по-леки обувки. Спешен ремонт на покрива. Да, като протече покрива, имаш ли да извадиш няколко хиляди евро да го ремонтираш? Или тече и живееш в къща, в която с тенджери и легени се събира вода от покрива и ти живееш в една стаечка 10 квадрата, за да живеете цялото семейство. Тоест, затова и много от социалните програми, които съществуват, са по този начин дефинирани. Тоест, когато имаш дете, те ти казват, детето ти носи допълнителен разход, затова ще ти дадем нещо за детето. Когато трябва да се отопляваш, ама нямаш доход да си платиш тока или въглищата, някой създава програма, нали, нашата държава създава програма за енергийно подпомагане. Казва, ще ти дадем колко си равностойност на киловати или там тонове енергия. Нали, въглища, няма значение какво ползваш, дърва, парно. И в този смисъл, нали, има все пак някакви абсолютни измерители на това и хората, това, което казваме, в политическия или гражданския дебат и съответно процес на взимане на решения, хората разсъждават и изхождат от такива измерими, обективни, абсолютни категории. Щом не мога да си плата тока зимата, като ми дойде сметка, начин не е добре държавата. Аз ще ти довърша даже аргумента, защото ти казваш, Адо подхожда като математик, статистик, а ти подхождаш в по-широкия икономически поглед. Даже не икономически, житейски. Точно така, ама той житейския поглед дори отива отвъд това, което може да си позволи, защото ти каза дали семейството има възможност да си купи книга, а то някой би казал въпросът, има ли кой да я прочете тази книга. И дори да има дадена от учителя, да кажем, книга в това семейство, дали някой въобще би я прочел. Тоест, измеренията на бедността не са само дори в неравенство на възможностите, а в начин на живот, който понякога наистина води към някакво пълно декласиране от обществото и то отива много далеч извън материалните неща. Тоест, то дори може да има възможност за някакъв ремонт, но нали, живее се в някаква кочина, необразованост, предава се през поколения. Разбира се, някъде в основата е монетарния елемент, но не е само това. И малко в подкрепа, нали, на тая посока на мислене. Отново, ако видим разбивките, струва ми се широко познати, но пък е хубаво да се припомнят. Когато говорим за хора с висше образование, тези, които са под линията на бедност, са 4-5%. И те почти винаги работят. Когато говорим за хора с средно образование, нали, вдига се бедността, отива на 11%, но все пак е ниска. Основно образование е 36%. Начално или без образование 47%. Тоест вече половината с начално или без образование на практика са бедни. Отиваме в данните за дали работят или не. Когато става дума за заети, бедността е около 10%. Това са сезонно заети, домакинства с един нает, който е на минимална заплата и така нататък. Но пак е 10-11%. Когато говорим за хора безработни, над 50-55%. Тоест, отново имаме това предаване на липса на образование, което води до пълно декласиране от пазара на труда и в крайна сметка до бедност. Имаме разбивка и на град и провинция, която също е много ясно изразена. И имаме разбивка и на етнически групи, което заради най-различни правила в обществото много често се пропуска, но ето сега съм отворил материалните лишения. Да го дадем като пример, нали? Макар че това също е познато. Могат ли да се подминат износени дрехи? Има такъв въпрос в материалните лишения. И примерно в българската етническа група 15-16% казват, има проблем с това. Не винаги успяваме.
турската етническа група 30% казват има проблем, ромска етническа група 52%. Купуването на чифтове обувки в ромска етническа група отива 57%. Казвам го, защото такава е класификацията на някой да не ме обвини, че използвам грешна класификация. И всъщност това сме го видели в образованието, в класирането на причина защо някои деца от ромска етническа група отпадат от образование, липса на обувки. Това излиза в някои социологии. И всъщност тук данните пак го показват. Над половината от тия домакинства не могат да подменят износени чифтове обувки. Тоест всички тия социални показатели наистина не казват ли, че трябва по-дълбоко да се гледа и съответно политиката не е просто на кой какъв монетарен източник да му дадем, а този тип неща. Група, ако няма обувки за да на училище да ги получи по някакъв начин, или ако се предава една липса на образование, неходене на училище и така декласификация от пазара на труда, по някакъв начин това да се промени, а не просто монетарно да се мятат едни пари от бюджета. Ти просто много ясно демонстрираш, че социалната политика не трябва да се прави на парче, не трябва да се прави по един критерий и че социалните проблеми и бедността конкретно са по дефиниция мултимодални по някакъв начин. Тоест, въпросът не е само на ромска интеграция, не е само на лош достъп до образование, не е само на кофта инфраструктура и не е само на лошо условие домакинството. Напротив, то е на всички тези неща взети заедно и те трябва да бъдат адресирани най-вероятно с някакъв доста по-подробен подход. Това е впрочем и причината, поради която една от основните предложения, които винаги сме слагали на масата, е всъщност да се мисли за социалната политика не през човека, през домакинство. Това го обсъждаме и в момента в доста по-голям детайл по отношение на хората с увреждане, защото там отново критерия е ти имаш някаква степен на трудоспособност, оттам нататък не се интересуваме какъв е твоя доход, не се интересуваме ти с кого живееш, не се интересуваме в какви условия живееш, не се интересуваме дали работиш, какво работиш, как работиш. Интересуваме се единствено от това ти дали имаш някакъв коефициент, после ти даваме всичките помощи и така социални придобивки, които държавата прецени, че трябва да даде на човек с увреждания, което е фундаментално сгрешен начин за правене на социална политика. Обратно, това разбира се ще е изключително трудна задача, но някакси една поредица от състави на Министерството на труда и социалната политика го пропускат по-скоро като необходимост. И че трябва да се движим към изключително холистична оценка на състоянието на домакинствата. Защото отново подчертаваме дебело, тъй като не го казахме до сега, говоряки с дефинициите, бедността винаги е характеристика на домакинството. Тоест, отделният човек, както и да го гледаме, как живее, какъв му доход и така нататък, не може да кажем дали е беден. Напротив, ти си беден в някакъв контекст и си беден в контекста на своето семейство, на своето домакинство. И оттам насетне трябва да се мислят тези неща в контекста на потребностите на конкретните домакинства, на техните особености, и на реалността, в която живеят. Ние в момента такъв инструмент нямаме на практика. Тоест, ние знаем на Лучо, на Петър, на Адриан какви са им реалностите житейски, нямаме представа на нашето домакинство обаче как седат нещата. И това е големия провал за мен на социалната ни политика и причината, поради която тя не успява да коригира неравенството и бедността в степента, в която би искала, може би. Аз пак ще ти дам едно политическо обяснение, защо е така, поне така си мисля. Има много дълбоко смесване и сливане на няколко вида политики на държавата и съответно механизми за преразпределение на доход. Това е най-кратко казано. Това са пенсиите, осигурителните плащания и социалната политика, социалното подпомагане. Даже ако гледаш разбивките в консолидираната фискална програма, много често има социални разходи и там са всички. И понеже пенсиите са най-много, всъщност те наистина доминират. И когато се променят, примерно, пенсиите, това, което ти спомена преди няколко години, дигането на минималната пенсия с много голям процент, и съответно тогава пенсиите нараснаха много като общ бюджетен разход и дял от брутния вътрешен продукт и дял от общите разходи на бюджета, няма значение по каквато и метрика искаш го ловиш. Но пък извадихме пенсионерите от бедност. Да, те структурно нараснаха, но това даде основание да почнат едни такива неща. Социалните плащания много нараснаха, ама това са пенсии. Същия дебат в момента тече по отношение на осигурителни плащания. Тоест неща, които се плащат от осигурителни институти и те са на осигурителен принцип. Тоест от една страна има хора, които плащат осигуровки
определен период от време и при определени правила и след това при определени условия могат да получат заместващ доход за определено време. Това се смесва с социално подпомагане и социални конкретни мерки, насочени към хора в бедност. Нали, това също е политическо-обществен проблем на смесване всичко в едно говорене. Те са различни неща. Нали, това, че имаш майки, които раждат и след това получават след раждането и всъщност и преди раждането 410 дена обезщетение заместващ доход, е съвсем различно от това, да речем, как подпомагаш енергийно бедните с някаква програма за отопление през зимата. Ами това е и до някаква степен исторически проблем, защото ние правим понякога социална политика през останалите политики. И тук може би COVID добавката, от която сега ще се отърваваме тепърва, е може би най-ясният пример от близкото минало. Защото тогава казахме, пенсионерите имат проблем в момента социален, пандемията им смачка доходите, има инфлация голяма и трябва да им дадем някаква помощ. Това, което обаче тогава се направи напълно погрешно, да кажем, през пенсионната система ще сложим една добавка от 50 евро, ако се не лъжа, беше Малко беше в началото. Но толкова беше накрая. В смисъл, някаква такава сума, няма значението точно какъв е конкретния размер, но ние през бюджета на НОИ даваме бюджетни пари и през тях правим социална политика. Това е класически пример за това смесване на трите на практика напълно различни неща. Осигуряването, което чака да се случи някакво застрахователно събитие, например майчинство, пенсиите, които са придобито право заради труд след определен момент. И накрая социалните плащания, които трябва конкретно да таргетират бедност, неравенство и да решават тия два големи социални проблема. Нещо, което винаги излиза много ясно от нашите предишни анализи, въпреки че вече не са много нови, е, че всъщност ние класическа социална политика в смисъла на пари, които се дават за борене на бедност и се дават с доходен критерий или целят преборване на конкретни социални неравенства, тип достъп до образование, достъп до транспорт, достъп до здравна грижа, почти нямаме. И това може би е причината, поради която бедността остава толкова висока, около тия 20%, и поради което неравенството е най-високото в Европейския съюз. Ние просто не инвестираме пари в това, в крайна сметка. Аз сега малко ще продължа темата, насочвайки конкретно към хората с увреждания. Наскоро публикувахме и анализ в тази посока с много данни, които първо показват как асистентската подкрепа, колко започва да тежи на бюджета. Между другото, една програма, това е най-голямата програма в Министерството на труда и социалната политика, с най-голям ръст на разходите в последните 5 години, бие дигане на заплати в МВР и така нататък. Всички други пера, които вземеш, тази асистентска подкрепа ги бие всички. И доста критикувана, включително администрацията от институциите политика. Тя мина политически през парламента по някакъв начин, малко преди пандемията. Но се вижда и в регионалните данни, много от които също публикувахме, как различни помощи и трансфери се насочат към различни региони, което е обосновано, разбира се, от типологията на населението, но не сам. Очевидно има много злоупотреби с тези средства. На фона на тази картина и на едно послание от новите управляващи, че да, трябва по някакъв начин да ги овладеем разходите в бюджета, в това число социалните разходи. Не трябва обаче да отнемаме права. А всяко едно от тези неща е дадено право, независимо дали икономически обосновано или не, но то е дадено като някакъв entitlement, който се възприема към този момент вече за даденост от хората и от съответната група. Тоест, как можеш да овладееш това, което се случва като огромен трансфер за хора с увреждания, без да отнемаш права, в опит да запазиш бюджетната стабилност. Това въобще възможно ли е само с някакви технически мерки и по-добър контрол? Аз ще ти отговоря така. Първо, не е отнемане на право, ако правото е дадено в нарушение на закона. Това е, може би, сложен начин да кажа, че когато има измама, да се премахне последицата от тази измама, не е отнемане на права. Но това е малкият въпрос. Впрочем, хората много често, когато говорят и за хора с увреждания, и за други социални плащания, и включително и в здравната система, когато се говори за някакви злоупотреби, всъщност те си представят наистина директната измама. Тоест, примерно, болницата е написала, че някой е бил опериран, пък той не е бил опериран. Нали? Това е класическа измама. Или някой човек има решение на ТЕЛК,
че има някакъв процент инвалидност, пък той всъщност изобщо няма, с фалшива диагноза. Това е единия проблем, но той е по-малък. По-големия проблем е всъщност доколко и как насочваш средства и какви средства за различни категории хора. И всъщност с хората с увреждане имаме голям проблем, защото в момента се мери степен на увреждане. Тоест, то е медицинско базирано преценка. Колко те е увредило дадено хронично заболяване, дадено състояние, дадено увреждане. А това е медицински въпрос. Всъщност от гледна точка на социалната политика и политиката по някаква интеграция, тя трябва да мери обратното. Тоест, колко ти си способен да се интегрираш в обществото. Тук ще прекъсна определението дори по-лошо от това, което ти казваш, защото решението на Телковата комисия се интересува от това ти доколко не можеш да работиш възоснова на медицинското състояние, което имаш. Което ние след това прилагаме към огромна група от населението, не малко част от тях, впрочем, в възраст отвъд трудовата над 70 години. И ползваме тази дефиниция на това ти колко не можеш да работиш заради медицинското състояние, за да оценяваме твоята потребност всичките възможни останали права, които се отключат от инвалидността. Което е дори по-неадекватно на реалността, отколкото изглежда на пръв поглед. И аз ще ви кажа следното. Нали, най-абсурдното нещо е защо човек с увреждане, някакъв процент, има безплатна винетка. Нали, това е... Не знам по какъв човешки начин може да бъде свързано едното с другото. Нали, този човек, ако може да шофира, ако има автомобил, съответно има доходи за автомобил, има доходи за гориво и физически може да шофира, на него защо му е тази помощ? Той очевидно се справя в живота, той работи, той има доходи. А човек, който няма доход, той най-вероятно няма и кола, а в много случаи, ако е с тежко увреждане, той не може и да шофира. Тогава пък за какво му е тази винетка? Какво му помага това, че държавата не му взима 50 евро за винетка? Това може да продължим, защо един човек, който е инвалидизиран заради параноидна шизофрения, ще има достъп до по-широкото и удобно парко място за инвалидите, които са направени за хора в инвалидни колички. Тоест, ние слагаме равенство между хората, които нямат крака и хората, които имат параноидна шизофрения. Им даваме на всичките достъп до широките удобни парко места, които са за хора с увреждания, което е нелогично. И също така, това са един вид права, да ги наречем, както Петър нарече, entitlements, някакви привилегии, а същевременно има и финансова подкрепа, която е буквално на някакъв процент. Само че хора с еднакъв процент, за единия може да му трябват лекарства 200-300 евро на месец хронично до края на живота му, а другия никакви лекарства. Обаче и двамата получават примерно по 57 евро и 30 цента. И сега за единия това не е никаква помощ, т.е. не му достига изобщо, особено ако е с ниски доходи, пенсионер или няма достатъчно стаж, т.е. тия 57,30 или 62,10 не му стигат изобщо за неговите потребности, а обратно, другият човек, който пък няма нужда от никакви лекарства, защото просто му е такова увреждането, то не е някакво хронично заболяване, което изисква медикаменти, той пък получава просто така бонус, което за него сигурно не е лошо. И другата свръхнелогичност. Ние даваме най-съща помощ на хората, които имат 600 евро месечен доход, и тия, които живеят в домакинство с 3000, което е абсолютно нелогично. Тоест не се интересуваме от това какви са техните реални условия на живот, защото могат да живеят в 3-етажна къща с 2 гаражи и 5 коли, което е реалност за немалка част от хората с увреждания у нас. И на другите, които наистина имат нужда, им даваме същата подкрепа, която даваме на тези с много високите доходи, което е абсолютно нелогично и не постига целите на политиката, което е най-лошото. Добре, аз тук пак ще ви върна в реалността, че това нещо, нали си представяте, ако някой политик трябва да го обяснява по националните телевизии, че най-вероятно много бързо ще бъде сменен. Политиката не е за да правиш лесните неща и да се харесваш на хората. Чакай малко. Да, но въпросът е как да го направиш така, че да не се срине всичко. Нали, защото ти и много добра реформа да се опиташ да направиш, ако това ще свали от вас или просто самото правителство се освободи от тебе и ще кажат, бе, той е министър с гаф и да го сменяме. Тоест, какъв би бил успешният пример как се прави това нещо и ми се струва, че много често при нас, а и на други места, то не е да смениш параметри в текущата система, което води до отнемане на права, нали? Когато някой имал достъп до винетка, пък ти му го отнемеш, той казва, тази политика е вредна за мен. Много често използваме две неща. Едното е лесното, т.е. форма на замразяване, спираш да вдигаш обхвата и плащанията и чакаш икономиката да навакса, така че това да ти тежи по-малко, което не отнема права, просто ги държи на едно ниско ниво, така че те да падат като тежест във времето. Нали, това е такъв умен начин, дадена група да ни я
ядосваш на момента, но все пак да не ти обаче тежи. така наказваш хората, които имат реална нужда. Точно което така, просто най-лошия използваш резултат. бюджетен механизъм, за да си спазиш така някакви правила в средносрочен план. Другото, което ми струва, че може да работи, е тотална смяна на системата. Сега, ние не говорим за преоткриване на държавата и преосноваване и така нататък. Говорим за различен модел, по който, да кажем, може да бъде помощта за отопление, може да бъде при хората с увреждане и асистентската подкрепа, може да бъде социалния патронаж. Когато разпишеш нов модел през оценка на потребности или каквото и да било, той ти позволява много от старите неща да ги махнеш, да направиш нови, но те по някакъв начин да са по-умни. Тогава просто за мен стария модел с нов няма директно отнемане на права. Тоест не е ли това по-смислени и по-смел начин да кажеш, имам нова визия, ще го направим по-ново, а не просто ще паднат 3 члена от еди кой се закон. Аз бихте допълнил, че има и трети вариант, който е комбинация от двете. Тоест някои стари програми ги запазваш, ама ги замразяваш и създаваш нови програми, които са по-умни, по-насочени. Сега, основният критерий, основният начин да не паднеш от власт и да не те изгонят с камъни на площада е това, което предлагаш да се възприема от голямото мнозинство от хората. Голямото мнозинство. Не от 100%, но от голямото мнозинство като честно. Значи, хората са абсолютно прави да се дразнят от нечестни политики на преразпределение. Когато видиш пред търговския център кола за 200 000 евро с инвалиден стикер и всъщност видиш, че вътре няма никакъв човек в инвалидна количка, нали, ти казваш, това е лошо. Аз мисля, че няма политик, който ще пострада, ако премахне такава възможност. Човек, който няма никакво двигателно затруднение, да шофира автомобил с право да паркира безплатно в синя зона или да паркира на търговския център до входа. Това няма как да не се възприема като нещо хубаво. В този смисъл, ако предложиш нов модел, в който има честни политики, т.е. в който наистина се оценяват потребности, наистина се оценяват доходи, нали? Тогава, макар и някои да загубят нещо, те няма да срещнат подкрепа на своите, така се каже, съседи, приятели, колеги или каквито ще своето обкръжение. Тоест да, някакви хора ще загубят, но те ще останат в малцинство. Те няма да получат никаква подкрепа, защото мнозинството ще смята, че те така или иначе нечестно са имали достъп до някакви привилегии, права и трансфери от държавата и всъщност новото нещо е справедливо, новото нещо е честно. Нали, отново това, което стана дума, доходи, имущество. Значи ако имаш къща, която струва няколко милиона, да получаваш по 200 евро помощ за отопление, не е честно. Някои го правят. Нали. Да получаваш пари по асистентска програма, докато очевидно живееш в имот отново за стотици хиляди и очевидно домакинството ти има някой с високи доходи, също не е окей. Нали, очевидно хората възприемат това като начин да се точи системата и да се краде от всички през държавата и затова премахването на такива вратички би се възприело добре, но има едно голямо но. Простите програми са лесни за администриране. Значи, ако кажеш на всяко дете даваме хикс пари, това е лесно. Има ЕГН, данъчната отстъпка за деца. Много е лесна. Всеки отива, имаш ли дете, имаш. Той има ли ЕГН, има ЕГН. Пишеш го в данъчната декларация, трите му имена и ЕГН-то и получаваш нещо. И аз си представи, че трябва да се направи преценка много по-широка за доходи, за материални лишения, за имуществено състояние. Имаш ли ти 6 апартамента за няколко милиона, за да вземеш данъчно облегчение за дете или не? И тогава се започва работа и администрацията трябва да работи, трябва да преценява, трябва да се сравняват документи, може да има измами, трябва да преследваш измамниците, защото ти като фанеш един измамник, не просто трябва да прекратиш измамата, той трябва и да полежи малко в затвора. Или, нали, ако не, да плати някаква глоба, иначе няма да има никаква превенция. Така че честните програми са по-сложни за администриране. Изискват преценка, изискват порядъчност, изискват някакъв базов морал от тези, които прилагат такива социални политики, умения също. Сега си говорихме как ще се преценяват способностите за социална интеграция или за трудова интеграция на хора с увреждания. Как ще се направи такава индивидуална оценка? Нали, някой трябва да я прави. Тоест трябва да имаш подготвени хора, които да направят един истински анализ за всеки отделен човек, създаденото негово увреждане или хронично заболяване,
къде може да се интегрира, как може да се интегрира, как може да работи, какво му е нужно за да работи, защото те са различни неща. Не е на всеки да дадеш по 50 евро на месец и така нататък. Аз тук ще те върна, защото ти много добре даваш примери с политики, които имат много ясни цели всъщност. Помощта за дете не е социална политика, тя е демографска политика и за това даваме на хората с деца по-равно. Тя преразпределя по определение от работещите хора без деца доход към работещите хора с деца. Сега, защо Ти така я възприемаш. Тя не е казана, че е демографска политика. Тоест, тук има спор каква е. Доста ясно е дефинирана като политика за спонсориране на повече раждаемост. Доколко постига тази цел, е съвсем друг въпрос, защото надали някой за 600 евро, които даваме годишно, решил да има деца и заради максималните там 1200, ако има 3 или повече. Помощта за отопление е много хубав пример, защото там вече много ясно са дефинирани доходните критерии, много ясно казваме, искаме да подпомогнем отоплението на домакинства, които не могат да се отопляват, имат много конкретни характеристики на домакинството и освен това не могат да покрият определен доходен критерий. Тоест, това е програма, която по определение цели да таргетира бедни хора. Но това е много малкият пример за политики, които имат много ясна цел и се опитват да ги постигат по някакъв горе-долу целенасочен начин. Впрочем, новата програма, новата дефиниция за енергийна бедност беше изключително такъв херкулесов опит от страна на нашата администрация, защото навърза няколко бази данни на държавата. Опита се да взима характеристики на домакинства от различни източници. От НАП, от НОИ, от кадастъра. Всички тези неща се сляха на едно място, за да може да се направи тази обемна оценка. Но това е начин, към който ще се върви лека по лека. И това също ние трябва да изискваме всеки път, когато се прави някаква политика. Да се каже много ясно, искаш да постигнеш това. Правиш политика, която се опитва да таргетира бедност, да таргетира неравенство или нещо друго. Ако искаш да караш майките да имат повече деца, да, тогава 3 години майчинство изцяло спонсорирано от държавата звучи като някаква логична политика. И аз за това по-скоро съм и против опитите за съкращаване на майчеството у нас. Тоест, всяка политика, която успява да тласне повече хора към това да имат деца, по-скоро добро решение. В ситуация, в която лека по лека имаме демографски спад на населението, ще има най-вероятно забавяне на раждаемостта в близко бъдеще. Просто това не е начин, по който се мислят много често политики у нас. Прави се нещо, защото звучи добре, защото звучи популистко, защото звучи като нещо, което ще ни спечели избори и гласове, а не таргетира решаване на конкурентен социален проблем, както са тия две политики, които обсъждах. Аз пак ще ви върна към това, че всъщност, с което започнахме, голяма част от разговора и особено разговора между политиците, тъй като то е това, което се чу тук, като тези почти отсъства там, то е разговор за обичайния гласоподавател, този, който не може да му купиш гласа, тъй като ако ти си бедно домакинство в ромски квартал, където гласа е зависим, ти няма нужда да му го купуваш през бюджетна или политика на Министерството на труда и социалната политика, просто това се случва директно през натиск. Докато големия разговор е за обичайния гласоподавател, за обичайното семейство и за това ниво на пенсии, минимална пенсия, минимална заплата, детски, данъчни облегчения, тъй като все пак и вече повече хора работят. Фокуса някакси е там. Какво да се прави за обичайното семейство и това води до много широки и много скъпи програми. Това води до факта, че програми като асистентска подкрепа или така помощи за семейства с деца са в стотици милиони или в някои случаи милиарди, а програми като месечните социални помощи, което е абсолютно класическата социална програма, трябва да си много беден, налага ти да работиш, мисля, че се налага, проверява се детето дали ходи в училище и така нататък, т.е. тя е драконовска като правила, ходиш, чистиш площада или в гробищата или кой знае какво работиш, такъв тип неща обикновено са. И получава сравнително малка сума, при това не е до някакъв доход. Тоест тя е променлива, не е като помощта за отопление, където се отключва една сума. Тоест драконовата програма, насочена към най-бедните, е най-малката, макар и най-ефективна. Това сме го видели като ефект върху неравенство и джини. А широките скъпи програми са тези, които имат, те са до стотици хиляди хора достигат, 500 хиляди, 600, 700 хиляди, някои при хората с увреждания. И съответно пък
са много скъпи и обикновено не постигат кой знае какъв ефект по отношение на неравенството. Казахте малко в началото за социалната мобилност и ми се иска с това да приключим, тъй като свързва темата с цялата социална политика с състоянието на икономиката. Това, което преди сме изследвали като промяна. Тоест, окей, в момента имаме богати, по-богати, бедни, по-бедни, но те как се променят през годините? И това зависи ли от икономическото развитие, работните места, бума в потреблението, прегряване на икономиката и така нататък. И данните всъщност показват, че ако приеме, че 20% са най-бедните, класическия показател, около половината от тях имат социална мобилност. Тоест, това са семейства, които все пак не са дългосрочно извън пазара на труда. Казахме, там има и хора средно образование, има хора, които са заети, 10% от заети и така нататък. Тоест, половината от тези, които се официално водят бедни, по дефиницията на НСИ, при тях има социална мобилност, има излизане от бедност, има катерене по стълбицата, има падане по стълбицата, може да спаднеш в зависимости, хазарт, алкохол, какво ли не. Всичко се случва, но социалната мобилност се има и тя, разбира се, е по-силно тогава, когато икономиката се развива и когато така пазара на труда е в добро състояние. Проблема обаче е първо долните 10%, при които няма социална мобилност. Т.е. там, независимо дали икономиката е в бум или в рецесия, долните 10%, които са дългосрочно извън пазара на труда, без образование, в много лоша среда, те се стоят там. И голяма част от зависимите гласове най-вероятно отново са там на избори. Така че един въпрос е това как се отключва долните 10% и въобще подлежи ли на отключване. И другото е вече тази социална мобилност, как се провокира така, че да има по-голям успех. Не просто от малко под линията на бедност да си малко отгоре, дали можеш да се качиш по-нагоре по тази стълбица. В тази посока, коя рамката се струва, че е тази, която би позволила по-бързо катерене нагоре? Тоест да не е само за IT-то, който може от сравнително сходни умения с другия математик в гимназията, който е решил да стане инженер, много бързо да се изстреля в топ 2%, защото е нает от международна IT компания. Другия с професионално образование. Той каква трябва да е тази рамка, която да му позволи все пак и той да може да успее? Първо, ти хубаво каза професионално образование, ама и това е проблем. Много деца не изкласяват до 12 клас. И всъщност те са от така резервуара на потенциално много бедните. И също той има усилващи се ефекти. Значи ти ако си необразован и си с някакво заболяване или увреждане, е много по-вероятно да останеш беден и социално декласиран, отколкото ако си с образование и дадено заболяване. Защото хората с образование и все пак някакво увреждане или заболяване могат да работят от вкъщи, могат да работят работа, която не изисква физическо усилие и така нататък и така нататък. Докато ако ти разчиташ да си на пазара на труда, да работиш физически труд, в момента в който ти се появи някакво по-тежко заболяване или някакво увреждане се отключи, край, ти приключваш. Затварят те вкъщи и някой трябва да се грижи за теб и ставаш, разбира се, клиент на социалната система. Така че това е първото много важно нещо, образованието. И впрочем, тук има работещи неща, които адресират точно проблеми с ранното отпадане. Например, училищни автобуси. Училищни автобуси в един момент в гимназията спират да возят децата. И какво става, ако си от малък град или от малко село, няма гимназия, ти нямаш пари да ходиш в съседния град, няма автобус, трудно. Или трябва да си плащаш сам междуградския автобус, вече е скъпо, защото ти си от бедно домакинство, оставаш беден, оставаш с 8 клас и няма 12 клас, няма професионално образование, ти не придобиваш дори някакъв занаят. Така че те са навързани нещата с много други. Те всъщност са социални мерки, които са обаче вклинени в други политики, например, пак казвам, в средното образование. Така че това е за мен пътя към отключване и социална интеграция, да намалиш броя на хората, които са обективно тотално изключени в невъзможност
да все пак до някаква степен да се интегрират и до някаква степен да участват и на пазара на труда и да реализират доходи. В крайна сметка, за 9 от 10 човека, като изключим наследството и лотарията, нали, пътя към някакъв нормален живот минава през това да работиш, да продадеш труда си, някакви знания и умения и да изкараш доход всеки месец. Така ще питам, ако трябва да избираш между случая, който описа Лъчо, на дете, което би отпаднало от образование, и още до 18 години, т.е. дори образователните институции могат да работят с него, защото в момент след това се изпуска. И другия случай, който пък е много популярен за Европа, младежи, които са извън обучение, извън работа, т.е. той има, понякога дори може да има висше образование, макар че по-често мисля, че тия случаи все пак са средно, който е на 25-30 години, живее с техните, няма някаква тежък, все пак, така, житейски проблем, т.е. не е пълна бедност, но е едно отказване от участие на пазара на труда и икономически принос. Кой от тия два примера трябва да е фокус или това е абсурден въпрос, не трябва да се избира, трябва да има политика, която да хваща всички казуси. И това са отделни политики, един вид. Неактивният човек е политика на пазара на труда, т.е. там трябва да има смислен медиатор, който да отиде при да му каже, бе, тук в следната фабрика е място кът за тебе и най-вероятно ще имаш по-добър стандарт на живот, ще имаш по-голямо чувство на удовлетворение, ако работиш, ще можеш да се докажеш доход, да се запознаеш с нови хора, всички тези неща, които човек получава, като се намери работното място. Напротив, отпадналия на 15 години или още по-лошо на 11 ученик има нужда първо от връщане в училище, защото той с завършеното образование 5 години, 7 години училище няма почти никакъв шанс вече да се реализира на съвременния пазар на труда, което означава, че трябва първо да го върши, да го дообразоваш. Затова аз през цялото време се опитвам да ни връщам към това, че трябва да се мисли холистично, трябва тия системи да са обвързани до голяма степен. Тоест, ние трябва Министерството на образованието, на здравеопазването, на социалната политика и всичките тия свързани големи системи всъщност да знаят какво се случва с тия хора. Тоест, дали техният проблем е образователен, дали техният проблем е здравен, дали е достъп до инфраструктура, дали е класическа бедност, която е причинена от най-вероятно комбинация от тия фактори. Аз ще дам само и съответно да се таргетират тия политики. Един пример, който с тебе сме го виждали, тъй като сме обикаляли бюра по труда по страната и така регионално управление на образованието. Един от пример беше точно този, че преди до 18 годишна възраст всички образователни институции имат много сериозен фокус дали детето е в училище. Има програма да го връщат и така нататък. Обаче в момента, в който стане на 18, той излиза, те го изпускат. И отива при медиатора в бюрото по труда или в общината. Зависи къде е позициониран и точно какъв. Които по някаква причина не се познават обаче. Да, и сега въпросът е, този медиатор казва, дайте ми егенета на тия, които са отпаднали. Защото най-вероятно този, който е отпаднал, е същия, който не е на пазара на труда. Обаче те нямаха право да ги дадат тия егенета и вече е въпрос на лично познанство между експертите в различните институции, които знаем, че все пак са си ги дали и тия хора по един или друг начин биват намерени, но ето точно и такъв пример как една институция има отношение до 18 годишна възраст, после казва от тук нататък друг трябва да се оправя. Ако трябва да го обобща в едно изречение, докато имаме Министерство на здравеопазването, което си мисля, моята работа е да лекувам хората, Министерство на образованието, което каза, моята работа е само да се занимавам с тях в училище, докато са до 18 години. И Министерство на труда и социалната политика, което от време на време си казва, аз ще се опитам на тия хора да им придам някакви умения, преди ще намеря време на заетост и ще им дам социална помощ. Но тия трите институции не си говорят помежду си и няма обща рамка, която да мисли за целият социален проблем от всичките възможни ъгли и на база на всичките вече много данни, които се генерират цялата тази система, ще продължава да има много хора, които изпадат в мрежата. Тоест мрежата е с дупки и най-вероятно има дори няколко отделни мрежи, които по никакъв начин не ги хващат хората в един и същи момент. Това е в едно изречение. Лъчо, за финал съм си подготвил провокативен въпрос. Дълго сме коментирали и тук и в други формати за прегряването, да кажем, или в елементите на прегряване на българската икономика, тотален бум на имотния пазар. И сега го гледахме в Пловдив само преди няколко дни, на няколко места как се развива. Бум на потреблението, направо икономика, която се определя почти изцяло потреблението. Всъщност ние имаме ли нужда от такива епизоди, за да може средната класа, да го кажем така по-просто, да се почувства по-богата. Тоест в едно общество, в което
по-скоро водещото е оплакването, ние сме бедни, малката икономика, унеправданите и така нататък, с корумпираните политици, които не могат нищо да направят. Има ли нужда точно от такъв тип 2007-2008 бум или 25-26 бум на потребление, на пълни магазини, на лизинги, на кредити, за да каже това общество, малко се пречупихме, стана малко по-хубаво? Ами, съчетанието между рекордно ниска безработица, няколко години много висок ръст на заплатите в почти всички сфери на икономиката и едновременно с това много лесен достъп до кредит за какво ли не, нали? От жилище до кафе машини и миксери, нали? Това всичко води до наистина много сериозно материално ухолство или забогатяване. Тоест, видимо, почваш да си купуваш повече блага, повече дрехи, повече битова техника, повече почивки, повече кръчми. Това се вижда и по цените в заведенията и други услуги. Фризьорските салони също, нали? Може би специално предаване трябва да направим за фризьорските салони и маникюра. Така че да, това дава възможност на активните на пазара на труда и работещите на пазара на труда и една голяма част от пенсионерите с надсредните пенсии, които също се дигат последните няколко години така осезаемо в номинално изражение, да почнат да живеят материално доста добре и доста доближаващо се до това, което се случва в Западна Европа. Почивки, пътувания в чужбина, ходене по заведения, концерти. Вие тук си говорите за музикални фестивали, ама те станаха хем скъпи, хем пълни с хора. Значи има кой да плаща за това. Отделно имаш нощувки, кръчми и така нататък. Транспорт. Така че да, този период дава това усещане. Не означава обаче, че след съвсем кратко време няма отново да има усещане за обедняване и инфлацията всъщност това прави. Нали, до един момент хората казват, супер, имаме повече пари, може да си купим повече неща, купуваме си повече неща. В един момент идва студения душ, ама то всичко поскъпна. Що така стана? Нали, то моето увеличение на дохода като че ли си изпари, защото давам повече при фризьора, давам повече в ресторанта, давам повече за частните уроци на детето и балета и футбола на децата. Добре, ами аз предлагам тук някъде да направим финала. Мисля, че този разговор много ясно показва как когато се говори по-общо и философски, много по-лесно може да се обясни как трябва да изглежда потенциално една социална политика. Когато обаче се влезе по конкретни политики, дали ще бъдат хора с увреждания или майчински, или нещо друго, изведнъж се появяват различни мнения и обществото пък, разбира се, настръхва. И затова ми се струва, че точно тази тема, как да обществото по някакъв начин да бъде по-справедливо и по отношение на неравенство, тъй като очевидно и ново правителство, това му е едно от посланията. И в същото време пък как бюджета да се върже под някаква средносрочна рамка. Много трудно ще си говорят тия две теми, тъй като нали, едното предполага различен подход при другото и мантрата няма да се отнемат права, така общо казано. В един момент може да локне всичко и да не може да се върви напред. Това беше спонтанният ред за тази седмица. Продължаваме си всяка седмица и през лятото. Гледайте ни, споделяйте ни в YouTube, Spotify. Ще се видим след седмица.